запълваме времето, защото Вие се опитвате да излъжете. ви толерира. Вие се опитвате да Тя толерира отношения, които аудиторията, че хората, които виждат, че Путин е диктатор, са платени. Ами добре, сега млъквам. Дайте да си говорим за нещо. Откъде си наливате водата, защото е много пив. Ще отидете да си налете сега вода, защото разговор ни приключи. Само да говоренето можеше ли да повлияе на вашата сексуална ориентация в училище? Аз го казах в парламента. Някой от вас бил ли е гей през 1978 година? Аз бях и оцелях. Имаше ли пропаганда в училищата тогава? Пропаганда не съществува никъде. Има желание на хората да се развиват или няма. А как бяхте, като не сте говорили тогава за това? Защо да не съм говорил? Аз имах много... Не вие, не в училище, като не се е говорило за различната сексуална ориентация, вие как... Ма какво означава различна сексуална ориентация? Тя не е предмет на училищни изяви. Тя е предмет на възпитание в къщи и предмет на разговори на родителите. Тоест така са ви възпитали вкъщи? Не, вие просто говорите глупости. Много ми беше приятно да си поговорим. Доцент Лозанов, благодаря ви и на вас.